Благодаря. Ahora sabes que yo no entiendo lo que pasa, sin embargo sé, nunca hay tiempo para nada. Pienso que no me doy cuenta y le doy una vueltas. Mis dudas me cansaron, ya no esperaré y vuelvo a despertar en mi mundo, siendo lo que soy y no voy a parar ni un segundo. Mi destino es hoy, nada puede pasar. Voy a soltar todo lo que siento, todo, nada puede pasar. Voy a soltar todo lo que tengo, nada me detendrá. Реших, че с една песен ще оправя настроението ти. Да, но имам да мисля за толкова неща. За турнето, за Леон. За сватбата на баща ти. Людмила ми каза. Да, мисля, че няма да бъде нещо много официално, но пак се притеснявам. Вие двамата сдобрихте ли се? Да. Сега си давам сметка, че ние с теб ще станем нещо като сродници. Да. Нали? Ти и Людмила ще бъдете като сестри. Людмила, ще се видим после. Да. Ето ти китарата. Благодаря. Здравей, скъпа. Съобщение от Алекс. Здравей, Виолета, намерих начин да бъда до теб, докато си в чужбина. Дано ти хареса. Благодаря. Бе страхотно. Целувки. Вило.